Някога задавали ли сте си въпрос как би било, ако даден отбор никога не беше продавал звездите си? Как би изглеждал този отбор днес? Какви успехи би постигнал този отбор? С старта на тази поредица ще се опитам да си отговорим на точно тези въпроси. Първият отбор от тази поредица ще бъде немския грант Борусия Дортмунд. В този отбор не е като да не са минавали множество големи величи на футболната игра, като Гюндоган, Джуд Белингъм, Робърт Левандовски, Джейдън Санчо. И да започнем, ударете един лайк на видеото, абонирайте за моят канал, също сте го направили. Но хайде, нека разберем как би изглеждала стартовите 11 на Борусия Дортмунд. Никога не бяха продавали звездите си. Започнем първо с схемата на нашата 11-торка, която ще бъде 4-4-2, като крайните флангови халфове ще бъдат малко по-изнесени към крилата. Вратар Роман Бюрки. Купен от Фрайбург само за 3 милиона през 2015, Бюрки успява да запише 233 мача за клуба с 86 сухи мрежи. С екипа на жълто-черните завоюва два пъти Купата на Германия и веднъж Суперкупата. През сезон 2017-2018 Бюрки става първи вратар, записал 5 чисти мрежи в първите си 5 мача в Бундеслигата. Бек Ашраф Хакими. Въпреки че играе само 2 сезона и то под найем за Дортмунд, мароканец успя да спечели Суперкупата на Германия през 2019. Хакими взима участие в 73 мача с невероятната за крайен защитник 12 гола и 17 асистенции. Започвайки да се превръща в един от най-добрите футболисти на неговата позиция с престола му в Дортмунд. Централен защитник Мац Хумелс. Може би един от най-добрите футболисти, обличали с жълто-черната фланелка. Хумелс има цели два периода, в които играе на Сигнал Идуна Парк между 2008 и 2016 и от 2019 до ден днешен. Успява да завоюва два пъти Бундеслигата, два пъти Купата на Германия и веднъж Суперкупата на Германия. Централен защитник Сократис. Гръцкият вой на Дортмунд, който успя да запише почти 200 мача за тях по него време, той е един от лидерите на Дортмунд заедно с Хумелс и Ройс. При подписването си той говори за сделката, казвайки: парите не изиграха роля в решението ми да се присъединя към Дортмунд. Моето собствено бъдеще беше всичко, което имаше значение и съм убеден, че взех правилното решение. Рафа Герейро. Идваш в Борусия Дортмунд като полузащитник под ръководството на Томас Тухел. След напускането му Гереро заиграва на левия фланг в 2023, като преминава в Байер Мюнхен, записвайки над 220 мача за клуба с 40 гола. Централен халф Илкай Гюндоган. Немецът с турски корени игра за жълто-черните в периода между 2011 и 2016, като успя да запише над 150 мача, 15 гола и 20 асистенции. Щателен изпълнител на 11-метрови удари. През сезон 2012-2013 той е един от централните фигури на отбора, който достига финал на Шампионската лига, за жалост загубен. В финала той вкарва изравнителен гол, в последствие Байер Мюнхен обаче печели с 2-1. Централен халф Джуд Белингъм. Каквото и да кажем за Джуд в периода в Дортмунд, вярно, че ще бъде малко. Английският национал успя само на 16 годишна възраст да спечели шефовете на Дортмунд и да платят за него 25 милиона евро. В Германия Джуд се превърна в основна фигура за отбора и се утвърди като един от най-добрите млади футболисти и заслужил Белингъм спечели трансфер в Реал Мадрид. Но със своите 132 мача, 24 гола и 25 асистенции и с една купа на Германия, той има заслужено място в този отбор. Крило Джейдън Санчо. Факт е, че на Санчо изобщо не му се получи в Манчестър Юнайтед, но в Дортмунд определено му се получава с лекота. Дом на Белингъм и Санчо успя да се превърнат в ключова фигура по време на престола му в Дортмунд, създавайки солидно трио заедно с Марко Ройс и Ерни Холанд. Санчо печели Купата на Германия през 2021 заедно с сънародника си Белингъм. Но към този успех Санчо добави още 50 гола и 46 асистенции в 137 мача за Дортмунд. Марко Ройс. Човека Борусия, човека Дортмунд, обичаш до смърт този отбор и свързан именно от този отбор като момче, когато е само на 17 години. Само за да се завърне като мъж и да запише името с златни букви на Сигнал Идуна Парк. Ако започна да изброявам постижението му, със сигурност ще пропусна нещо. Само ще кажа: два пъти носител на Купата и Суперкупата на Германия с Дортмунд. 6 пъти избиран в идеалния отбор на Бундеслигата, играч на годината на УЕФА за 2013, два пъти футболист на годината в Германия. Над 500 мача за клуба и най-велик капитан в историята на Борусия Дортмунд. Централен нападател Робърт Левандовски. Още един от бойците на клуб. Сега знаем Левандовски какво страшилище, но това страшилище се ражда именно на Сигнал Идуна Парк пред очите на Юрген Клоп.
Левата остави своя отпечатък в Дортмунд с помощта на своя най-добър приятел тези дни Марко Ройс. А цифрите показват едно: 103 гола в 187 мача. Дълги години Борусия не успяше да намери подобен футболист след напускането на Левандовски в посока Байер Мюнхен. Нападател Ерлинг Холанд. Дълго време Борусия не намираха достоен заместник на Левандовски, но те го откриха именно в Ерлинг Холанд. След неговото избухване в грубовата фаза на Шампионската лига с екипа на Залцбург през сезон 19-20. 3 гола още в дебюта му само загатват какво следва от тук нататък. За скромните си 89 мача Викинга успя да отбележи 86 пъти и да даде 23 голови паса. Към това добавяме и една купа на Германия. Треньор Юрген Клоп. Няма смисъл да казвам защо. Най-добрият треньор ръководил Борусия Дортмунд с 2 Бундеслиги, една купа на Германия и 2 суперкупи на Германия. Сребро от финала на Шампионската лига през 2013. Клоп създава звезди като Левандовски, Обамаян, Блащиковски, Шинджи Кагава и още много други. Нека споменем и няколко резерви, които не успяха да попаднат в избраните 11, но със сигурност заслужават да бъдат. Грегор Кобел, Матиас Гинтер, Мануела Канджи, Нико Шлотербек, Лукас Пишчек, Юлиан Вайгъл, Аксел Вицел, Юлиан Брандт, Емре Джан, Осман Дембеле, Хенрик Михтерян, Кристиан Пулшич, Иван Першич, Шинджи Кагава, Марио Гьоце и Пире Емерик Обамаянг. Приятели, това беше от видеото. Надявам се вие да ви изкефило. Ако е така, ударете им палец нагоре, абонирайте за моят канал. Ако все още не сте го направили, аз бях Папо и ще се видим, когато се видим. Чао!